Едното, едната среща от наказанието изтече миналия кръг преди прекъсването в шампионата, когато Димитър Димитров отново бе на трибуната. Атака към противниковата врата. Това е Дино Мартинович, подаване на левия фланг. Удар безобиден към вратата на Рена до Сантос. Тач играта временно е прекъсната заради това, че играч на Лудогорец се нуждае от медицин. Влезе в действие тук. Точно така, удар на Кишеро и спасяване на Диело. Често в последните важни матчове на неговия тим. 7 попадения от началото на сезона. Сесиньо към Кишеро. Вандерсон, пак Кишеро. Ще успее ли Кишеро да реализира в 14-та минута 1-0 за Лудогорец? Показва, че има място в отбора на Лудогорец. Няма как да иначе. 8-ми гол за румънеца от началото на сезона. Ето тук как бе изчистено от Везелов топката. Вандерсон не понече да шутира от дистанция и много интелигентно прати топката към Кишеро. Той пое с левия крак и после с пак с него. Клодио Кишеро трябва да реализира още един гол тази вечер в Пловдив. Да видим обаче дали бързо ще стигна до изравнително попадение домакините от парни. Победа за Локомотива в ответния двобой с 1-0. Сега вече 2-0 за Лудогорец. Няма засада в зона в първа лига. Ето как бе пратена топката на далечната града. Айде, уй! От началото на сезона в първа лига. Ето как бе пратена топката на далечната града. Айде, уй, човекът, който стоеше до страничния стълб, покриваха, разбира се, засадата. Това беше Веселин Марчев. Марселиньо. Влиза навътре Димо Бакалов, шут от дистанция, топката преминава опасно. Без колебание. Дино Мартинович нанесе този наказателното поле. Не е много добре. Сега няма засада на Вандерсон. Той стартира от половината на Лудогорец. Вандерсон сам срещу Диало. Прехвърляш удар на Вандерсон. Раздоволство от страна на Димитър Димитров. Разбъркване и спасяване. Бавно се изправя Марселиньо. А пък е възможността два пъти в позиция за удар. Всичко това след грешката на Марселиньо, че се повреща става обстановката по трибуните. Това е красотата на... Пита да върне към Симеон Райков, но не е успешно. Сега обаче има ли кой да спре Джоди Лококи? Джоди Лококи сам срещу Диело прехвърляш удар на футболиста на гостите. Скоростта не е никакъв проблем за... Димо Бакалов. Удар на Бакалов този път много близо над напрешната града. Превърне в третия клуб от елита след септември Витоша Бистрица, който е вкарал гол във вратата на Лудогорец, когато разградските отли гостуват. Пак топка за Хрвати на Банович. Бакалов. Много близо до него се стреми да бъде Лука Саша. Нарушение на Пламен Николов срещу Джоди Лококи. Показва се червеният цвят, да. Директен червен картон за Пламен Николов. Главният съдия Стефан Апостолов е разтълкувал ситуацията тук като предотвратяване. Завари го така ситуацията. Хвана се той за главата, ядосвайки се, че се е стигнало до там. Ето как пък Лококи тук... Не съм сигурен, че ако Лококи... Целият стадион потъна в тъмнина. Хора от щаба, от техническата поддръжка на Локомотив се втурнаха да установяват как... Вандерсон. Натанаел от малка. Само Хамед. Изпусна момента Марселиньо да го потърси. Сега Марселиньо. През центъра към Жоао Пауло. Жоао Пауло тръгва да играе сам. Жоао Пауло в наказателното поле. Удар от малък ъгъл. Топката профучава буквално по край десния страничен стълб. До груповата фаза на Лига Европа. После е домакин на Витоша Бистрица. Гост на Варея. Домакин на Дунав. Гост. Аз изчислих малко повече, но няма да спорим.
Лукоки. Лукоки до крайната линия връща към Павло Греда и гол. Ето, че тък му бе започнало да тече добавеното време, когато Жоао Павло покачи на 3 на... А пък и това е до някъде сладък реванш за Жоао Павло, тъй като след пропуснатата от него дуспа в двобоя срещу Локомотив, именно в третия кръг, матчът тогава завърши 0 на 0 сега. Отлично влизане на Джоди Лукоки. Това е силата на Лукоки и много. Той, Густаво Кампаняро, бе един от най-щастливите хора в България. Спасяване на арена сега. Стефан Апостол вече е готов и слага край